Книгата «Палитрата на боговете». Един от авторите на тази книга, в която всеки може да се запознае с боядисването на тъкани с естествени, как да го кажа сега, материали, също с билки с естествени въглерода. Един от авторите е Мария Велева, така че тази вечер старши научен сътрудник доктор Ана Петрова от Института по ботаника към Българската академия на науките, която освен това е председател на Националния комитет по програмата Човек и биосфера на ЮНЕСКО, ще представи книгата «Палитрата на боговете». За мен е голямо удоволствие да ви представя книгата «Палитрата на боговете» с автори Мария Велева и Илия Карагинов. Това е уникална и нямаща аналог на нашия книжен пазар книга. Когато преди доста години успях да се запозная с ръкописа на тази книга, подготвена за печат в качеството ми на нейн рецензент, бях дълбоко впечатлена от няколко неща. Първо, от информацията, която съдържа, в детайли за багренето и потенциала, който крият растенията, които са разпространени в природата, професионализма, с който е представена тази информация, без самите автори да са професионалисти в тази област, и ентусиазма и желанието, с което тези автори желаят да предоставят на широк кръг читатели информация, която дълги години е била дълбока тайна за майсторите килимари. Багренето с растенията е нещо, което е било познато на народа, но тази книга съдържа събрана с голяма последователност и прецизност информация, която в основата на която е бащата на авторката, госпожа Мария Велева, Димитър Велев, който е бил известен, както вече каза госпожа Захариева, килимар и учен, и знал също много книги в тази област, да предостави уния рецепти, които с такава вещина и любов прецизно са събирани през годините, разбира се, надграждайки опита на други килимари в дълбока древност и трупана с векове. В книгата са представени 240 вида растения, чието отделни части, като корен, стъбло, листа, плодове, цветове, могат да бъдат използвани за багрене. Дадени са и основни методични указания, които трябва, разбира се, всеки да следва, ако реши да ги използва за багрене, както условията, които са необходими също да се спазват при тази процедура. В противен случай, вместо черно може да се получи червено. Разбира се, нещо, което е много важно, искам да кажа, че както и при лечебните растения, чието лечебни свойства хората използват за лечение, и това изисква особена стриктност на разпознаване на отделните растителни видове, същото важи и за видовете, които се използват за багрене, т.е. те трябва да бъдат познавани. И тук авторите много умело са вплели описание на отделните видове с техните характерни особености, разпространение в страната, народни названия, за съжаление, в различни части на страдата различни, както и научните названия на растенията. За щастие, всеки растителен вид има едно единствено научно име, което е всъщност по-сериозен показател при разпознаването на отделните видове. Много ценна информация дава и ориентация представения в книгата указател на палитрата от багри, които може всеки заинтересован да разбере от кой вид каква багримо може да се получи. Видовете, освен че са описани много професионално, много от тях са и добре илюстрирани с цветни рисунки, което много повишава стойността на книгата. Аз трябва да кажа, че се възхищавам от ентусиазма, прецизността на тези двама автори, които не са пожалили сили, за да съберат всичко това, което техният баща е оставил в наследство. Без съмнение, тази книга, убедена съм, ще заинтересува много
читатели и хора, които работят в тази област, особено в текстилния бизнес, художници, които използват също естествените багрила, любители на природните багрила и други. За да стане реално с една книга, повярвайте, готова за печат беше преди 20, повече от 20 години. Аз искам да ви уверя, че много се радвам, че имах възможността да се запозная с тях и се надявам да останем приятели и за в бъдеще. Много ви благодаря!